Така, това са темите и събеседниците. Казвам добър ден на господин Якимов, който се включва от Великобритания. Здравейте! Добър ден! Здравейте! Направо към темата, какво наблюдаваме в момента, че нали, Русия е изолирана от по-голямата част от света, поне тази част, която разполага с финансовите възможности. Китай пък си води своята икономическа война, не са спирали с Съединените щати. Това предполага ли, че Китай може да стане съюзник на Русия срещу останалия свят, каквито надежди таят може би някои хора, а след взаимните нали, похвали и посещения, които си направиха Путин и Си Цзинпин? Първо бих започнал там, че едва ли ние можем да разберем в пълнота начина на мислене на китайците и по принцип на азиатците като цяло, защото според мен те имат доста по-различен начин на мислене, възприятие на света, отколкото европейците и американците. Това от една страна. От втора страна, аз си спомням още миналата година как почитатели на Путин и на Русия смятаха, че нали, Путин сяк влиза във война и китайците си нямат друга работа и ще влязат директно като съюзници, ще подкрепят, ще изсипят оръжие, нали, всякаква такава военна помощ или нещо друго. Също нищо от това няма да се случи и не се и случва. Но за да го разберем, това трябва да се върнем в историята на отношенията първо между Съветския съюз и Русия и Руската империя и Китай, после между Съветския съюз и Китай и да се стигнем и до днешни, които е нали, пак Русия-Китай. Те никога не са били приятелски и съюзнически в смисъла, който ние употребяваме. Тоест, когато ние говорим за нашите съюзници от НАТО или от Европейския съюз, влагаме един смисъл, докато когато китайците и влагат, казват, ние сме тук за едни дълго, как се изрази Си Цзяопин, дълготрайни отношения, той има съвсем различно разбиране за тези отношения. Нека да припомним историята по време на Съветския съюз. Първоначално Китай по времето на Мао Цзедун е бил в подчинено положение спрямо Съветския съюз, тъй като е бил изолиран от целия свят. Когато Никсън и най-вече Хенри Кисинджер изработват стратегията за отделяне на Китай от Съветския съюз, те признават, де-факто, Китай като държавата, която влиза на мястото на Тайван в Съвета за сигурност. Това е 1972 година. След което даже се стига до конфликт с въоръжени сблъсъци по границата, гранични конфликти между Китай и Съветския съюз. Той и комунизма им, разбирането им за комунизъм е коренно различно. И тогава, и сега, ако въобще е някакъв комунизъм останал в Китай, защото това е малко особено там. Да, нали, но не е бил общо с... Да. С това, което ние познаваме като комунизъм. Тоест, има прилики, безспорно, има една партия, има някакви репресии, има лагери, има всичко това, което ние познаваме, но самото им разбиране, самия факт, че Дън Сяопин, предишния лидер на Китай, успя да прокара идеята, която не се възприе като опортунистична или предателство за комунизма, за частната собственост, за частната инициатива, разбира се под контрола на Китайската комунистическа партия, но все пак ние знаем за милионери, не малко на брой милионери от Китай. Така че разбирането на китайците, когато говорят за приятелски взаимоотношения, то е доста по-различно. И сега да стигнем до днешни дни, защото тази препратка е важна, за да знаем и предисторията. Китай след, 1990, когато Съветския съюз се разпадна, когато Варшавския договор представен съществува, държавите приключиха от, имам предвид от Източна Европа,
приключиха с комунизма. Китай в международен план беше заложил на икономическото си развитие. Защото по времето на Мао тя беше една доста и е била доста изостанала икономически държава. С купичка ориз на ден. Моля? Купичка ориз на ден. Да. И това не са легенди, да. Да, това не са легенди. Това е истина. Не. Реформите на Дън Сяопин дадаха възможност на Китай да навакса, доколкото е възможно, тяхното икономическо изоставане, разбира се, отварянето от части към света. Тук вече става дума, че най-големият търговски партньор на Китай беше и си остава Съединените американски щати, след това Европейския съюз. Това даде възможност в рамките на около 20 години Китай да се превърне във втората най-мощна икономика в света. След Съединените американски щати. Ще само да отбележа, 15% от световния продукт, икономически вътрешен продукт, брутен вътрешен продукт, се създава от Китай. На първо място е Съединените американски щати с 25%. Естествено, когато стигнеш на такова ниво, Китай да иска да участва много по-активно и да бъде много по-сериозен играч на международната сцена. Само че в това отношение реформите на Дън Сяопин и Китай в периода до идването на Си Цзяопин на власт, той е насочен и става в икономиката. Самата политика на Дън Сяопин е ние не се забелязваме, най-общо казвам, нали, малко разговорно го казвам, ние не участваме, ние не сме активната страна. Докато Си Цзяопин е доста по-различен като ръководител на Китай. Реално, войната в Русия даде възможност на Китай те да разгърнат своята идея за по-сериозно участие в международните дела. И ние го виждаме това на дело, с факти. На практика. На практика го виждаме. Срещата с Русия е отчасти да, ние можем да ви подпомогнем, но от друга страна, моментално, 3 дена след по-късно, Китай свика покани на среща Централно-азиатските държави, които са една безспорно запазена територия на руско влияние. И никой не е имал друго влияние в тези държави, като Казахстан, Туркменистан. Което показва, че Китай се възползва от войната и от слабостта на Русия, която ние виждаме, за да заеме мястото на Русия в този регион. Едновременно с това ние виждаме Китай, който беше модератор на мира на възстановяването на дипломатическите отношения между Саудитска Арабия и Иран. Едновременно виждаме опитите на китайците на Китай да влязат в Африка. Така че, да го кажа тази дълга за моя реч, бих искал да я завърша по този начин. Китай е съюзник на Русия дотолкова, доколкото може да изсмуче влиянието на Русия и да заеме неговото място навсякъде, където е възможно. Даже поне споменахте Кисинджер и той е описвал тази способност на Китай. Включително това чакане. Никой не е успял да ги колонизира или превземе, и когато са чакали, защото те де-факто просто поглъщат врага си. Асимилират го. И когато има китайски колонии, не е може би правилно определението, ама китайски общности в чужбина, те не се асимилират, те си правят огромни общности. Даже има китайски мафии по САЩ, Русия, насам натам. И никога не искат някакви малцинствени статути. Не, те са силни и просто завземат. И има такова подозрение, че те просто ще претопят Русия, която се вкара в сериозно приключение.
Ами, статистиката поне, сега доколкото може да се има доверие на руската статистика, но да кажем, че и може да се има някакво доверие от преди, да кажем, 10 години, се говореше за около между 5 и 10 милиона китайци, които живеят по границата, по руско-китайската граница в Азия, от руска страна, имам предвид. И тогава си спомням, че съм чел и изказвания на така наречените кметове на населени места от този регион, който е доста изостанал в икономическо отношение, че благодарение на китайците те съществуват. Благодарение на извършването на търговия, на инициативата на китайски общности в този регион, те съществуват като и се прехранват. То сигурно в Великобритания, така, за китайските общности са си самодостатъчни. Добре, понеже споменахте, най-големият търговски партньор на Китай са Съединените щати. След това Европейски съюз. Тогава кой дава надежда на Путин да си мисли, че Китай биха се отказали от бизнеса, от парите, от търговията в името на какво? Той да заземе Украина. Защо? Вижте, аз мисля, че и с вас се го говорихме. Нали? Русия няма съюзници. Русия има нужда от някой, който да им доставя липсващи технологии, липсващи не суровини, но части за армията. Да купува суровини, които вече не продават на Европа. Точно така. Някой, който да изкупува суровините, които произвежда Русия и трябва да ги продава. И на Русия ето виждаме, нали, какво се случва с Иран. Тези дронове, които идват от Иран, те са жизненно необходими на Русия, за да може да продължава да води тази война. По същия начин е с Китай. Но Китай е в малко по-различна ситуация. Китай, интересното е, че според мен няма интерес Русия да спечели тази война, но едновременно с това няма интерес и Русия да загуби тази война. Защо? Това е много интересна позиция. Аз честно да ви кажа, не я разбирам как точно може да се случи, но от гледна точка, ако погледнем това, от което преди малко казах, че Китай иска да бъде основен играч на международната сцена наравно с Съединените американски щати, да бъде признат като такъв, имам предвид. Да бъде признат по същия начин, по който Съединените американски щати и Съветския съюз бяха признати в международен план за двете държави, които си противостоят, но са равноправни като партньори. По същия начин Китай иска да бъде признат в момента, според мен, на международно ниво. Като казвам, не иска да спечели, не иска да загуби, всъщност Китай иска да бъде основен играч при определяне на примирието и условията на мира в един последващ етап. Според мен това е някаква стратегия, доколкото аз мога да счита действията на Китай. Не им трябва разсипан съсед с неясна власт и може би разпадащ се, защото това е федерация. Нали? Това е множество държави, които... А и ядрена федерация, не каква да е. А и ядрена федерация. Нали, забележете как реагира Москва, Кремъл обяви, че ще разполага ядрено оръжие в Беларус и Китай веднага реагира, че принципа, нали, т.е. отговорност е на ядрените държави да не разпространяват ядреното оръжие. Тоест, едновременно отиде в Кремъл, снима се, обявиха се за най-големите приятели, едновременно с това каза: не, ние не сме съгласни вие да разпространявате ядрено оръжие извън границите на държавата, която управлявате. Това беше ясно, че те ядрените сили по света няма да се съгласят с поведението на Путин, което е абсурдно. Той сякаш е оглавил Северна Корея. Така, става все по-абсурдно неговото поведение. На Китай, според мен, е нужен цялостен, т.е. отслабена Русия, отслабена доколкото да е загубила международното си влияние. Дипломатически. Защото Русия има все още има сериозно влияние в Африка, в държавите от Африка. Аз мисля, че следващата стъпка на Китай е да се опита да заеме мястото в тези държави, които са
проруски и по-приятелски настроени в Африка, да заеме мястото на Русия в тези африкански държави. Да глътне цялата им... Да глътне всичко, което имат Русия, за да може да съберат сили утре да кажат, ето, ние сме след САЩ вторите или даже може би първите. Нали, общо взето. Да, да, но и последно, което искам да кажа, на Русия и трябва цялостна Русия, не и трябва разпаднала се Русия, не и трябва гражданска война в Русия, защото на Китай и трябва някакъв смисъл съюзник, в някакъв смисъл съюзник, но подчинен съюзник, тип васал, в Азия. Защото в момента Китай няма такъв съюзник и партньор в Азия. И е възможно те да разчитат и да имат възможност в един следващ момент да държат Русия, т.е. да се обърне положението между Сталин и Мао, да се обърне в момента в обратната посока. Т.е. Китай да е водещата сила, а Русия да е подчинената, т.е. в някакво васално положение. Защото на Китай са и нужни ресурси, ресурсите, които могат да дойдат от Русия, за да наваксат тези 10% разлика. Същност, не е ли това... Щати и Китай. Същност, икономическото, технологичното превъзходство, всъщност, нали не са ли това основанията някой да иска властта в света. Както, примерно, я държат Съединените щати, Китай имат всички аргументи да се сборят. В смисъл, че с ракети да бомбиш съседа, определено не става. Да. Държави се превземат икономически. И това са го показали щатите. Китай... Да, Китай според мен се опитва да изгради някаква, как да кажа, грубо казано, империя, но тя да бъде търговска империя. Забележете, че Китай, когато комуникира с други държави, това го чух тази теза от един добър, според мен, международен анализатор Любомир Кючуков, когато комуникира с други държави, тя не се интересува от идеология, не се интересува от партии, не е като Съветския съюз, който комуникира с партии и се интересува от идеология, когато комуникира с някоя държава, тя си комуникира директно с държава. И не я интересува там какъв точно режим е, дали са демократично настроени, дали са авторитарно, дали са теократично. Тя ги интересува те да влязат в контакт с тази държава, да могат да инвестират в тази държава, и тази държава да се яви като потенциален бъдещ съюзник и в някакъв смисъл под зависимост, ако се стигне до там, за едни бъдещи действия на Китай. А каква е крайната цел на Китай? Цялото ние може пак да гадаем, нали? Защото това е нещо, което едва ли бих сънел да прогнозирам. Някои се страхуват от крайната цел на Китай. Дори виждат истинска заплаха в Китай, нали? А не в Русия. Но може наистина само да гадаем така или иначе. Въпросът е, че да обобщим темата. Не виждате приятелство, а по-скоро едно надиграване между Русия и Китай? Да, като Китай неминуемо според мен ще спечели. Китай е в много по-добра позиция. В момента въпросът е дали Русия го осъзнава. Тук само и аз бих искал да кажа едно финално изречение. На нас може би ни е странно защо Путин и Кремъл избра Китай пред Запада, т.е. да е васал на Китай пред добрите отношения с Западна Европа, с Европа като цяло. Които ги имаш. Купуваха ресурсите. Бих казал, че за Москва явно унижението да си васал на Китай е по-малко унижение, отколкото унижението да си победен от Запада. Кой знае какво му е в главата на този човек. Но е факт, че и въпреки Крим, партньорството му с Запада продължи. Много гледали си затвориха очите.
И чакай, сега се видя, че може да се врътне кранчето на руския газ и не е приятно по-скоро за него. Така, благодаря на Петър Якимов за това включване. Уважаеми зрители, вижте новините на телевизия СКАТ, след тях продължаваме.